Концентрирания прах от пчелно млечице манна вита можете да носите навсякъде със себе си, защото не се нуждае от охлаждане. Лесно се смесва с всякаква храна или напитка. Вкусът му не е толкова интензивен, така че дори и тези, които по принцип не харесват вкуса на прясното пчелно млечице, го консумират по-лесно. Пчелното млечице е една от най-концентрираните естествени суперхрани за подсилване на имунитета, детоксикация, борба с умората, за памет и концентрация, за балансиране на хормоналната система, както и за подобряване на функцията на вътрешните органи.